Това е по всеко център, това е всеко година. Не ли беше това право? Отдега го. Пръснихме и пръснихме. И доктор Леон е любови. Пръснихме. Отдега го. Дарка не е малко, че? Изплакаш ли за Дарка да правиш? Ай, ще. Хайде, мрави, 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 а това е кръпо няма. Олу се! Тринг мотор. Не, дай, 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 на мотор сме! Няма мотор тръгне! Мотор ки си степа, деца! Мотор... Дек ти тръгне? Не, майко! Не, майко!